Едно от най-богатите села в Пловдивска околия и преди, и сега е село Цалапица. Намирало се е край пълноводната река Марица, по която плували гемии, натоварени с скъпи товари. Покрай селото минавали два големи пътя. Стария римски път, наричан Друма, и големия търговски път от Западна Европа до Цариград. Кервани с стока, търговци с злато, пари и скъпоценности минавали по тях. Те били обект на нападение от кърджалиите. Не останало пощадено от набезите и богатото ни село. Кърджалийските банди върлували из полето на Цалапица и Голямо Конаре. По сигнал те се втурвали към селото с пушечни гърмежи, думкане на тъпани, дивашки викове и свирени на зурни. Борбата с разбойническите банди била трудна задача и не по силите на цалапичани. Мъжете, които оказвали съпротива, били избивани. Млади жени и момичета били отвличани и насилвани. Къщите били опожарявани, разграбвана била покъшнината и добитъкът на хората. Многото страдания, страх и ужаси, изживени при всяко нападение, както и пълното с неизвестности бъдеще, принудили цалапичани да потърсят сигурно средство за защита. Събрали се най-старите и мъдри хора от селото, за да обмислят и решат какво да правят. И решили, че за да се запази селото, е необходимо да се изкопае трап, широк 5 метра и дълбок до появата на подпочвена вода. По решение на старейшините, около селото били изсечени всички дървета, за да може по-лесно да бъдат забелязвани кърджалиите отдалеч. Да могат българите, които работят извън рова по нивите си, да се спасяват, били оставени 4 подвижни моста, които можели да се прибират. А за наблюдател на могилата, известна с прозвището Чернота, избрали един млад момък от селото на име Стойно Милчов. При нападение Стойно давал сигнал. Мостовите били вдигани. Всички мъже заемали определените им от по-рано позиции. Те били въоръжени с шишанета и евзалии, оръжия, продавани свободно по пазарите на Османската империя. Кърджалиите забелязали, че техните набези се осуетяват благодарение на устроеното наблюдение в лицето на Стойно. Колкото пъти се опитвали да се доближат до селото, той раздрънквал звънеца и предупреждавал хората. Ето защо разбойниците устроили засада. Стойно ги забелязал и мигом дал сигнал. Хората се прибрали зад укреплението, а кърджалиите отстъпили. След като се поуспокоили селяните, отново излезли на полето да работят. Тогава дошло времето, в което от синорите и хръсталаците изскочила втората кърджалийска група. Но Стойно ги забелязал и тях, заудрял тревожно звънеца и известил за новата опасност. Хукнали да бягат към укреплението. Побягнали Стойно, но недостатъчно било времето. Настигнат от кърджалиите, бил съсечен жестоко, след което за назидание на цалапишкото население обесен с краката нагоре. Кърджалиите се нахвърлили с още по-голяма жестокост на селото. Старейшините, виждайки, че няма да могат да удържат на нападението, изпратили тайно едно момче да викне помощ. Хайдут Гълъб, местният воевода на хайдушка дружина, по стечение на обстоятелствата се криел в съседната кория. Той се включил в битката
и с негова помощ целапичани успели да разгромят кърджалийската орда, която никога повече не посмяла да нападне селото. За спомен и от признателност населението на село Целапица издигнало малък параклис с плоча, увековечаваща героизма на Стойно Милчов. Параклисът се нарича Свети Спас, тъй като събитието е станало на Спасов ден. И до днес признателните целапичани оказват своята признателност и почет към героя, спасил селото им, Стойно Милчов.